Здравейте, твичери! Twitch Fishing Santa е тук, за да ви повдигне коледното настроение по празниците. Викаляме България, имам агенти в няколко български града, активирам един по един и така ще раздават награди във всички градове. Следете, защото не се знае къде ще се падне голямата награда. Очаквайте ни и във вашия град. Откакто съществува този канал, постигнахме много неща. Канала стартира с ясната идея хвани пусни. Не съм против взимането на рибата, но колкото повече връщаме, толкова повече ще хващам. Но се случи нещо адски по-полезно от това. Успяхме да спечелиме децата хора. Не да гледат чалга, не да се държат като рапери, като гангстери, не да взимат наркотици, а да ходят за риболов. Немислимото, просто се получи немислимото. Това е наистина едно уникално нещо за мен и това е най-голямото ми постижение в този канал. Не парите, които заедно с вас сме раздали, не зарибяванията, които заедно с вас сме направили, а това, че успяхме по някакъв начин да докоснем децата и те да се зарибят по това чудесно хоби. Това е нещо наистина уникално, което не съм си вярвал, че ще постигна и не съм имал за цел да постигна. Като съм за риба, наистина се връща детското в мен и може би по този начин съм успял да спечеля и детската аудитория, така че да се кефи на това хоби. Хайде сега да видим дали ще оцеля вашия град. Благоевград е активиран. Така, къде ще оставиш кутията, брат? Под една люка в градската градина на Благоевград. Супер, братле, супер, мерси много за помощта. Ще отида нагоре към Елхата и ще видя, може би на паметника му мисля да оставя. Аз ще се обада след малко. Супер, аре, остави го това да много намери някое хлапе. Ай! Сега звъниме от второто място да видим Илиански къде е оставил другата награда. Илиански, къде се намираш? На паметника на Никита Бобоев. Лошо се чуваш. На неговите ръце, топката, който я намери, нека му е подарък от Михаил Пламенов Петров и неговия екип на Twitch Fishing. Ева на момчетата, това, което правят. Просто България няма такова нещо, някой да е правил за сега. За първи път виждам такова нещо. Е, то ти го правиш, братле, не го правя аз. В момента ти го правиш. Благодаря ти за което. Аре, брато, чао и до скоро. Весели празници. Добре, чао. Ай. И на всички и така. Да, ай, чао, брато. Ай. Чао. Активирахме и Дупница. Здравейте, хора. Намираме се на рибарник Езерото. Скрили сме един подарък при ръчната количка с Мишо от Twitch Fishing. Който го намери пръв, го получава. Весели празници! Ето го, момчето го намери. Е, браво, ай, честито, мерси. Ай, живи и здрави сте. Правям още един подарък от Twitch Fishing. Рано го намерят. Намира се в центъра на Дупница. Ето. Все по-често получавам съобщения как да помогна и аз искам да зарадвам дете, искам да си дам такъмите на дете, искам да дам пари, за да даваш на децата. Не е необходимо да давате абсолютно нищо, просто ударете един лайк, абонирайте се, подкрепяйте мен и канала и пазарувайте от twitchfishing.com. Всеки дава един палец нагоре е част от това нещо, което се случва в Twitch Fishing. Всички вие сте помогнали на тези деца да получат подаръци, независимо по какъв начин. Било то с коментар, било то с лайк, било то с абониране. Било то с пазаруване от twitchfishing.com. Хайде сега отиваме по градовете, раздаваме подаръци. Активираме агентите и в София. И София стана червена. Ето какво има в Twitch Fishing бокса за пастърва за 50 лева. Камоли, две клатъчки, джигови, въртележка и воблерче. Сега я оставяме и някой от вас ще я спечели. Успех! Намираме се в Южен парк, да видим кой ще е най-бързият, който ще дойде да спечели. Ще я споделя в Facebook групата Twitch Fishing. Ако не сте член на тази група, със сигурност станете, защото там има доста изненади. Споделих поста къде се намирам във Facebook и сега очакваме всеки момент някой да дойде да грабне тази пастърова кутия. Ще пусна дрона да видя откъде ще дойдат твичерите в Южен парк. Има още една скрита топка. Не, ще я пусна в някоя от другите социални мрежи малко по-късно, така че да мога да си открия да не я вземе един и същи човек. Последвайте ме в TikTok, Instagram, Facebook и YouTube задължително, така че да не пропускате другия път такива интересни игри. Ай! Приятно ми е, заповядай. Кутията си е твоя, ти си я спечели, виж си какво има вътре.
Мерси много. Къде видя клипа ти? Във Фейсбука видях. Много благодаря. Първи си. Е, моля. Айде, чао. Успех, весели празници. Мерси, весели празници. Чао. Чао. Някой тича, ама вече твърде късно. Спуснахме кутията. За секунда, човек. За секунда. Ето я кутията там. Много близко беше. Много близко беше. Чакай да ти дам стикери по където тичаш. Манастирски. Ти си от... Бех тръгнал баш, като помислих баш на време. Има и още една награда. Следи Фейсбук, пак е тук в парка. Е, сега ще я пусна след малко. Активираме агентите и в София. Фьючери, с Марса сме в Северния парк. Раздаваме нашите МПП-та на Savage Gear. Едното е штукарско, другото е лайтърско. Аз моето штукарско в момента съм го скрил в Северния парк и акцията продължава. Най-бързият печели. Идвайте към Северния парк моментално. Пичове, двата подаръка са намерени вече. За съжаление, закъсняхте. Ето го и печелившият. Съжалявам много. Даже дадох малко бонус за втората, ако някой може да тук. Да, да, пича, даде бонус. Чакахме... Ай, съм без очила. Чакахме в продължение на може би около 10-15 минути. Пича каза, ще изчакам да видя дали ще дойде някой друг, който да спринтира така като мене. И дойде с 300, но заслужава си пича и това е. И това беше от нас, от мене, от Марто и от пичавата. Thank you! Айде, как казва един твичър, айде! Сега званиме на калата от Плевен, хора. Активираме и агента в Плевен. О, как е, кала? Здрасти. А, ти си взел помощник. Здрасти. На центъра ли някъде ще криеш? Ще разберем. А, добре, добре. Окс. Добре, брат. Аре, мерси. Поставай после в групата. Айде, чао. Здравейте, включери. Ще раздаваме подаръци. В кой град? Плевен. В Плевен? Да. Къде да ги скрим подаръците? Яви се къде сме ни. Кажи къде ще ги скрим подаръците? Еми, сигурно много нависоко или пък някъде вътре. Къде вътре? Ами, някъде навътре в Белград. Ала да видим къде да ги скрим сега. В тунел? По-навътре, малко по-навътре. Почни да намери някой твичър. А, така. Да, е тук е топката. Сега се намираме на едно друго емблематично място в Плевен. Криси, къде се намираме? На панорамата. Коя топка да стои тук? Малката или голямата? Малката. То е третата топка. И ще я скрием. Ето тук, това плаче. На майка България, повтарям. Какво ще кажа сега? Довиждане, твичери. Довиждане, твичери. Сега активираме агента в Бургас Светли. С него сме правили доста клипове в Бургас и Бургаската област. Той е приятел, че от морето. Той ще слага подаръците в Бургас, хора. Ало! А! Имаме картина вече! Ко става, мой? Радвам се да те видя! Ето е, ето е, аз се радвам! Здравейте! Здрасти! Вижда ли съм? Вижда се, да. Старал съм се да скатая максимално, да не може някой случайно на вас да я види. Да, супер, брат. Тук има един влекач точно. Ето, тук има един влекач. Спрям. Ти го дръжиш въпросното. Ето е топката. Ето го Даляна за видението. Детската площадка до Даляна. Мисля, че всеки от Бургас ще го разпознае място. Да. Кутията, не знам, дядо Твич, ще видим къде ще... дядо Твич. Супер, супер, брат. Елот, елот. Само в начало на първия паркинг. Това, но... Ето е топчицата. Даляна. Влекача за дърветата. Трито. Айде. Сега се свързваме с Георги от Пловдив, който е агент там, Bet Radio, лошото радио, той ще раздава подаръците в Пловдив. Ало, Жорка, чуваме ли се? Ало, Мишо, здрасти, чуваме.
да. Какво става? Къде се намираш са? В центъра на Пловдив, в градската градина, на Виенския павилион, съм окачил първия подарък, една коледна топка с подарък. Супер! А при тебе и въдицата Invic 2, ако не се лъжа, ти ще си агента с въдицата. Държи я, здраво! Супер, брат, супер! Мерси много! Да. Айде, чуваме се, когато си на следващото място. Отиваме към второто място. Весели празници! Супер, мерси, братле! Ай! Ай, чао! Агента в Пловдив активиран. Twitch Fishing фенове, намирам се в центъра на Пловдив, градската градина, Виенския павилион и вече вързах първия коледен подарък от името на Мишо Twitch специално за вас. Най-бързия печели, така че чакам ви. Гас насам и весели празници. Айе! Как се кажеш? Аз съм Жоро. Ами, мога да си отвържеш подаръчето горе. Да, и весели празници. Малко да има изпитания, иначе щях да ти я сваля. Ами, със здраве. Какво ловиш ти? Ами, весели празници ти пожелавам, бъди жив и здрав. Чао и насулка. Чао, братко. Чао, лек. Ми си изпълнена. Сега звъннахме пак на Жорката, той е някъде по тепетата, не знам точно на кое тепе, защото не ги разбирам, но да го чуем. Ало, Коста? Ало, здрасти, привет пак от Рахат тепе, където ще скрия кутията с силикончетата на Savage Gear под някой камък. Чао. Намираме се на втората локация в Пловдив, където ще скрие тази кутия силикони на Savage Gear. Тук сме на Rahat TP, сега елате да видите къде ще ги скрием. И моля, който ги намери, да постне кратко видео в Facebook групата на Twitch Fishing. Айде! Айде, успех! Жорка така, че ще скрие на много интересно място въдицата. Сега ще разбереме къде. Къде си, Жорка? Вечери отново сме в градската градина в Пловдив и този път скрихме голямата награда въдица Nord Stream Invic 2. С мен е дравана с рибарчето, а голямата награда може да намерите зад рибарчето. Успех! Имате си някакво емблематично рибарче в Пловдив? Да, всъщност това рибарче няма въдица, само храни рибките. Обаче съм направил много лека снимка. Ти си му дал въдица вече. Има Invic двойка, докато някой твичър не дойде и му открадне. Супер яко, брат. Да, да. Не, тук съм и седа и чакам най-бързия твичър да си поговорим и да се снимаме. Еми, супер, и да супер. И да усмивката на лицето. Надявам се да ти е доставил и на тебе кеф. Абсолютен кеф, абсолютен кеф. Весели празници на всички. Супер, весели, брат, очаквам да видя кой ще вземе въдица. Брате, как се кажеш? Димитър съм аз. Браво ми те. Георги съм аз. Честитка. Да. Тък му викам, дай малко да се, да се раздвижим, така да не стоим на студеното. Викам, какъв е шанса в този момент някой да дойде и по кога гледам някой бягал там. Честито, братле. Гледах за силиконките, брат. И стругам да се побил. Успя ли да ги намериш? Не. Имах подвиг за човек и ми звъни същия приятел, вика. Зад рибарчето някъде има скрити на Вик. Гледам. Някой ти е казал, не си видял ти лично видеото. Не, няма е, това е, е, това е супер късмет, братче. Да. Браво. Ами, насука, бъди здрав и весели празници. Ари, ще се видиш. Чао, лека. Благодарение на Слави и брат му добавяме бонус град. Враца. Твичери, сега звъним на Слави на брат му, който е във Враца. Ало, какво става, брат? Къде? С една кутия на Twitch Fishing доста голяма. Изненада се, изненада се от кутията. Най-странното е, че точно тук, когато оставих сега кутията, едно момченце дойде и каза, намерих я. Верно ли бе? Само се пих тук на площада и едни момченце такива малко с тротинетки ме обградиха. Епично. И момчето първото си го спечели. Епично, еми брат, това е даже без да го обявяваме, тебе са те хванали в крачка. А, видиш ли, това е фенове навсякъде. Много яко, много яко. Здравейте, това е момчето, което просто иде и каза, намерих кутията, точно тук на площада, да му е честита. Благодаря на всички твичери, които направиха това възможно. Ако това видео ви е харесало, абонирайте се, помогнете на Twitch Fishing семейството, а стане 60 000 до нова година и следващата Коледа ви обещавам да посетя двойно повече градове и села. Хайде да стигнем 60K, който гледа на Аванта и не се е абонирал да го направи сега. Чао и весели празници! Ай!